Убийство на майка. Нека минувачите да не убият с камъни. Защо говорите по този начин? Аз съм убийство на майка. И нека минувачите да не убият с камъни. Как се казвате? Аз! Как се казвате? Съм убийство на майка. И нека минувачите да не убият с камъни. Как се казвате вие? Аз! Съм убийство на майка. Господине, как се казвате? Нека минувачите да не убият с камъни. Господине, как се казвате? Аз! Съм убийство на майка. И нека минувачите да ме убият с камъни. Достатъчно. Как се казвате? Аз!